73 година преди Христа. Римската република е най-могъщата сила в древния свят. Нейните легиони маршируват безмилостно, прегазвайки всяка съпротива, а властта Тибари се простира на 3 континента. Забавленията на този жесток и кървав свят се решават с човешки животи на арената. Никой не смее да се изправи срещу Рим, докато един ден от дълбините на гладиаторската школа в Капуа не се надига един мъж. Човек, чието име ще накара всемогъщия сенат да трепери от истински страх. Всички знаят името му. Спартак, гладиаторът, безмилостният бунтовник, живата легенда. Но знаете ли, че най-големият кошмар на Рим е роден тука, по нашите земи? Днес в тракийски хроники разкриваме истината. Древните римски историци са категорични. Спартак е тракиец. И по-конкретно, от великото племе Меди. Те населявали долината на река Струма, точно там, където днес се намират градовете Сандански и Мелник. Медите били сурови планинци, брилянтни ездачи и безстрашни войни. Израснал сред величествените върхове на Пирин, той закърмил любовта към свободата от самата природа на тази сурова земя. Плутарх пише за него. Той беше не само човек с огромна сила, но по своя ум стоеше много по-високо от варварската си съдба. Преди да стане роб, Спартак е служил в римската армия като помощник-войник. Там той перфектно научил техните военни тактики. Но нещо се обърква. Римската жестокост към неговия народ го кара да дезертира. Предаден, окован във вериги, той е превърнат в роб, лишен от всичко човешко, хвърлен в прахта, заедно с хиляди други нещастници по пътя към Италия. Продаден е в Лудоса, безмилостната гладиаторска школа на Ленто Батиат в град Капуа. Един истински затвор от студени камъни. Гладиаторските школи са били ад на земята. Мъжете са тренирали от зори до мрак, до пълно физическо изтощение, само за да се убиват един друг за забавление на тълпата. Всяка хапка храна там е била напоена с кръв и пот. Батиат бързо видял потенциала в тракиеца. Спартак трябвало да бъде неговата най-нова, най-доходоносна машина за убиване. Но в тъмните килии, докато чакал поредната битка, в сърцето на Спартак зрел план. Един невъзможен план за свобода. Тракиецът знаел, че бронята и мечът, които римляните му дават, могат да служат не за тяхно забавление, а за неговото възмездие. Той започнал тихо да обединява най-силните и най-гневните мъже около себе си. Бурята над Капуа била готова да се разрази с пълна сила и Рим дори не подозирал какъв ад го очаква. През 73 година преди Христа чашата прелива. В претъпканите бараки под лунна светлина заговорът започва. Планът е разкрит преждевременно. Около 70 гладиатори действат светкавично, грабвайки от кухнята каквото намерят – ножове и шишове. Те разбиват веригите си. Гневът от години робство и унижения избухва в една единствена кървава секунда. Охраната е буквално пометена. Срещу яростта на тренирани убийци, борещи се за живота си, пазачите нямат абсолютно никакъв шанс. Бегълците се изплъзват в нощта през тесните улици на Капуа, оставяйки кървава следа от мъртви римляни зад гърба си. Те търсят убежище на най-опасното възможно място – дивите, стръмни и непроходими склонове на вулкана Везувий. Там, на ръба на кратера, те създават своя първи лагер. Свободни мъже, готови на всичко, само за да не бъдат оковани отново. Спартак се изправя пред тях. Той вече не е просто гладиатор с меч. Той е техният пълководец, техният водач в мрака. Римският сенат подценява заплахата. Изпращат 3000 войници от милицията под командването на претора Клавдий Глабер. Глабер дори не строи защитен лагер. Той просто блокира единствената пътека надолу и сяда да чака бегълците да умрат от глад. Но Спартак поглежда към пропастта и вижда това, което римляните пропускат. Геният на тракиеца се пробужда за война. По отвесните скали растат хиляди диви лози. В пълна тишина гладиаторите изплитат от тях безкрайно дълги и здрави въжета. Един по един, в пълен мрак, те се спускат по смъртоносните отвесни скали, озовавайки се точно зад гърба на римляните. Никой не издава звук. Стотици въоръжени мъже стигат дъното на ущелието невидими, движейки се като сенки в нощта. Те пълзят през високата трева към спящия римски лагер,
Нито един часови не забелязва смъртта, която приближава. Нападението е унищожително. Гладиаторите връхлитат изненадващо в тъмното и изколват легионерите още докато са в леглата им. На сутринта лагерът е в руини. Римската гордост е стъпкана в калта от шепа бивши роби с откраднати оръжия. Спартак стои победоносно под изгряващото слънце. Локалният бунт на едни роби току-що се е превърнал в истинска война. Първата работа на победителите е да се въоръжат. Те свалят истинските римски доспехи и мечове от падналите врагове. Вестителите разнасят новината из цяла Италия като пожар. Спартак победи легионите, гладиаторите са свободни. Десетки хиляди избягали роби, овчари и бедняци тръгват по прашните пътища, за да се присъединят към армията на тракиеца. Лагерът на бунтовниците се превръща в огромен град. Армията им набъбва до невероятните 120 000 души. Спартак помита още 2 редовни римски армии. Италия гори в бунтове, а сенатът изпада в абсолютна паника. Робите празнуват свободата си. За първи път в живота си те не са нечия собственост. Те са господари на собствената си съдба. Но пред Спартак стои труден избор. Пътят към Алпите е напълно свободен. Той може просто да изведе хората си извън Италия. Вместо това, по неизвестни причини, армията продължава на юг. Търсят ли отмъщение или искат да превземат самия Рим? В отчаянието си, сенатът вика Марк Лициний Крас, най-богатият и най-безмилостен политик в цялата република. Крас финансира армия от 40 000 тежко въоръжени легионери. Непробиваема стена от стомана, изпратена да смаже бунта. Бунтовниците усещат, че краят наближава. Спартак подготвя разнородната си армия за най-тежкия сблъсък в живота им. Римляните обграждат полуострова. Крас строи гигантска стена и дълбок ров, дълъг километри, за да заклещи Спартак през зимата. В тъмната си шатра тракиецът търси изход. Киликийските пирати, които трябвало да ги превозят по море, са взели златото и са ги предали. Няма път през планините, няма път по море. Армията на свободните роби е жестоко притисната въгъла от легионите. Остава само един единствен изход – да пробият римската блокада с цената на живота си. Време е за последна битка. Мъгливата утрин при река Силар през 71 година преди Христа. Двете огромни армии застават лице в лице в пълна тишина. Спартак язди пред строя на своите братя по оръжие. Лицето му е мрачно. Той знае, че днес хиляди от тях ще умрат. В безпрецедентен акт той слиза от коня си и го пробожда с меча си. Ако победим, коне ще има. Ако загубим, няма да ми трябва. Бойните тръби запяват. Тракиецът повежда безстрашната атака, врязвайки се право в центъра на елитната римска линия. Битката се превръща в брутална касапница. Спартак се хвърля в най-гъстото меле, търсейки лично генерала Крас. Прободен е в крака от копие, но дори паднал на колене, губейки кръв, този велик мъж отказва да се предаде. Заобиколен от врагове, прикрит зад счупения си щит, той поваля всеки римлянин, докато не е съсечен от десетки мечове. Марк Лициний Крас крачи сред хилядите трупове в кълта. Той е победил, но никога няма да намери тялото на тракиеца. Спартак не получава гроб. Бойното поле потъва в тишина под дъжда, отнасяйки една легенда директно във вечността. Спартак не просто разтърси Римската империя. Той доказа на целия свят, че свободата е много по-ценна от самия живот. Един тракиец показа на историята, че робските вериги могат да бъдат струшени, ако имаш куража просто да се изправиш. Какво е вашето мнение за неговия избор? Напишете ми долу в коментарите. И не забравяйте да се абонирате за Тракийски хроники. До скоро!